материално помощ. Може да подадем нещо. При нас улет. Що аз си ме завита? Падна къде. Виж, че той си е забърт. Но си го въправ. Как да му хвърля семки? Може семки. Той няма да е усети. Да побяха. Права клипче. Аз така не мога пусна, че ни пъпеше ми. Той на съвета. Не, според мен си правим шеф. Thank you.